Защитата на Беласица ликвидира тази опасност. Отново топката е в Тиаго Силва. Емил Гаргоров, дали имаше засада тук? Да видим какво ще стане. Меле пред вратата на Беласица и гол. 1-0. Червените повеждат в резултата. След това Меле, Евгений Йорданов се оказа най-съобразителен. Успя да стане сред няколкото паднали футболисти. Тодор Янчев е с топката. Какво ще предприеме? Пас към Гаргоров. Гаргоров спира и Меле и гол. 2-0 за ЦСК. След това Меле, но дали не стане някакво много тежко контузване. Много опасни са подобни изпълнения. И 3-0. 3-0, да видим само голмайстора. Топката първо бе отклонена от Ибрахим Агай. След това тя се удари. По-скоро автогол е това попадение. Много мощен и бърз футболист е Дасков. Ето грешка. И това е 3-1. 3-1. Домакин ще има претенции, че има засада. Че да го гледаме там много хубава атака. Ще трябва да има засада.